Здравейте, приятели! Отново сме в село Синя вода. Днеска почнахме. Имахме кратка пауза и днеска почнахме пак да копаем. Ако има някакви въпроси, може да задавате относно кладенците. Живот и здраве, като излезе водата, ще направим друго клипче. Как се получава кладенеца, каква вода има. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.